Добро утро, господин Янев. Добро утро на всички. Защо се стигна до тази ситуация, в която сте обявявате, че сте пред фалити? Наистина ситуацията е много сложна. Ние разполагаме в България с количество слънчоглед, достатъчно. Но преди всичко искам да кажа няколко цифри, за да може да се разбере по-добре проблема. България е един от големите производители на слънчоглед. Годишно произвежда около 2 милиона тона. За вътрешна консумация под формата на слънчогледов олио и слънчогледов шарот са необходими около 250 хиляди тона. Цялото останало количество от 1 750 хиляди тона е предназначено за експорт. Дали като слънчоглед или под формата на олио или, шрот след преработка. В България са създадени мощности много по-големи от 2 милиона тона. Вече по наша оценка те са около 3 милиона и половина за производство на слънчогледово олио. Последните години се развива още един сектор за преработка на слънчоглед до слънчогледови белени семки, където капацитетите вече и там са 600-700 хиляди тона. Така че необходимостта за суровина за България е наближава някъде около 4 милиона тона. Така че ние разчитаме основно на суровината, която се произвежда в България, но, както и предишните години, сме внасили сериозни количества. Примерно 2020 година сме внесли също около 820 хиляди тона от различни страни-производители. Но сега основно от Украина и сега забраната за внос на зърно и слънчоглед от Украина оказва сериозно влияние. Да, от Украина до началото на войната не беше възможно да се закупува слънчоглед поради наличието на експортна такса за износ на слънчоглед от Украина. Но сега се предлагаше на по-достъпни цени. Сега се предлагаше на пазарни цени слънчогледа от Украина, но Украина е най-големият производител на слънчоглед и там може да се разчита на по-големи количества, които бихме могли да доставим. Да, има и други възможности, и Молдова, и Румъния, или тук Сърбия, и Унгария, но там количествата не са така. Те също имат собствена преработвателна промишленост и стремежа е да преработят по-големи количества. Така че ние разчитахме миналата година и тази година за внос от Украина, който внос беше най-напред се правиха различни опити да се блокира чрез разширени фитосанитарни проверки, които нанесоха доста така сериозни финансови щети на вносителите. Сега е забранен, планира се той да продължи. Се забрани, забрана да продължи. Най-напред едностранно, 24 април, после влезе европейска забрана за внос на слънчоглед под натиска на производителите в петте държави, които в Полша, Унгария, Словакия, Румъния и България. Основно забраната, която се въведе, засягаше зърното. Това са пшеница и царевица. Слънчогледа под натиска на България се включи в списъка на забранените. Имаше ли ефект, господин Янев, от тази забрана? Не, ефекта, нашето становище още преди да се въведе забраната в разговори с Министерството на земеделието беше, че тази забрана няма да окаже никакъв ефект. Аз споменах вече, че основните количества слънчоглед са предназначени за експорт. Много силно и директно е влиянието на външните цени на пазара в България. Така че ефекта е никакъв. Вече 3 месеца и половина действа забраната. Още с въвеждането на забраната поради падане на цените на външните пазари, вътрешната цена на слънчогледа
също се коригира с 150 лева. И знаете, сега хората си задават въпроса, след като предприятията са пред фалит, ще се стигна ли наистина до затваряне на предприятията или очакваме ли някаква криза с олиото, за това да нямаме олио или пък да имаме рязък скок на цените на олиото? Аз ви казах за наличности. В крайна сметка в България има остатъци. Имаме достатъчно количество. Към края на юли някъде се оценява, че остатъците от реколта 22 са около 600 000 тона. Очакванията от нова реколта са около 2 милиона тона, която сега започва да се прибира. Така че количество слънчоглед има достатъчно. Надяваме се тази забрана от Украйна да отпадне. Тя в момента важи до 15 септември. Но се чуват гласове, че тя трябва да бъде продължена до края на годината. Отделно, което също си мисля, че не би оказало влияние на пазара, се предлага да се забрани слънчогледовото олио внос от Украйна, което нас не засяга толкова. Ние искаме да работим и да се купува българско олио, разбира се. Но такива търговски бариери не са работими в свободна пазарна економика. Но има ли риск, господин Янев, наистина цената на олиото да скочи и да стигна едни сериозни цени за литър, предвид това, което вие казвате, че сте пред фалит? Всичко зависи от цените на външните пазари. Ако аз не очаквам да има някакви съществени покачвания, освен ако не се случи нещо извънредно, както миналата година, февруари месец, което оказа влияние на отиването на цените на рекордни нива. Какви цени се очакват на олиото за литър, например, за колко ще си купуваме? Трудно е да се прогнозира, тъй като много са факторите, които влияят. Това са икономически, политически. От голямо значение също какви са цените на другите масла, говоря за палмово, соево. Ще стигаме ли до 4-5 лева за литър олио? Възможно ли са тези цени, защото ни се струват доста високи, но възможно ли е да стигнем при тази ситуация? Ще каже. Да. Аз си мисля, че с въвеждането на забраната, самата идея на въвеждането на тази забрана беше заложено, да се продава българския слънчоглед на по-високи цени. Но той е за експорт. Той трябва да се продаде на този пазар, където определящи са също най-големите производители, Украйна и Русия. Украйна в тези тежки условия тя продължава да работи и миналата година при 12,5 милиона тона експорта на слънчоглед не е бил кой знае колко големи количества, някъде около 2 милиона тона. Останалото количество е преработено и е продадено като слънчогледово. Какво обаче се случва с нашето количество, което ние задържаме по складовете? Нашето количество, което е по складовете и новото, което ще излезе, би трябвало да излезе на пазара и да се продаде. Но тук трябва да ги разделим и въпросите. Нали? Реколта 22 и реколта 23. 22 година реколта, тогава за мене бяха пропуснати възможности за продажба. Защото се чакаха по-високи цени. Миналата година реколтата започна на 1100-1200 лева да се изкупува. Това беше доста над себестойността, която имаха земеделските производители. Тогава беше момента за продажба, но те изчакваха, а цената продължаваше да пада. Така че 2022 година имаше възможности за продажба. Тази година е по-различна, защото наистина заради високите разходи и недобрите климатични условия в някои райони
добивите са по-ниски, наистина себестойността ще бъде по-висока. Но изходите са два. Нали? Или... Кажете ли ги, моля, накратко, за да още един въпрос имам да ви задам, тъй като отиваме към финала на нашия разговор. Какви са изходите? Кажете само. Ние искаме да работим. Искаме достъп до суровина. В момента сме в такава ситуация, че да, задържат се продажбите на количество български слънчоглед. Нямаме възможност да се внесеме украински. Така че земеделският производител, наистина, ако никой не иска да продава на загуба, всеки иска да спечели и той само определя момента кога да продаде. Но достъпът до суровина при нас е затруднен. Искам да успокоя потребителите, че това няма да окаже влияние на цените на слънчогледа. Каквито цени се определят на външния пазар, те влияят директно на български. Така че... Само накратко да ми кажете, защо нямате диалог с Министерството? До момента ние сме писали няколко писма до Министерството. Нямаме никакъв отговор. Очакваме срещи, определянето на среща, но все още нямаме такава. Очакваме да видим и ние дали ще имате такива срещи, защото вие ги искате и ги инициирате с идеята да се набележат мерки и някакъв план за действие, за да не се стига до тези фалити. Точно така. Ние считаме, че когато се вземат такива решения, трябва да се вземе под внимание становищата на преработватели, становищата на други засегнати страни, да се анализира обстановката, да се анализират последиците, които биха предизвикали такива решения. И сега очакваме наистина да бъдем поканени, да седнем и да говорим по тези въпроси. Да, и Министерството да се задейства. Да. Благодаря ви, господин Янев, за този разговор.